Минимум Топ 9. шоп. Чо. Топ шоп. Окей. Окей. Да. Кажи нещо. Какво става, народ? Give me pet. Чичко и да червено. Как се прави ракетка? Кажи тиквени... Чичковите червено. Да. Тиквеновчета, червено тиквеновчета. Или шише на шосе... Шише се суши на шосе. Шише се суши на шосе се суши. Шише се суши на шосе суши. Фък. Шише се суши на шосе. Бе. Сядай на госпожата на мястото. Скъпи приятели. Да. Ще снима.